Здравейте! Темата на днешния урок е доказване на еднаквост на триъгълници според първи признак. Но нека първо да си отговорим на въпроса какво представляват еднаквите триъгълници. Два триъгълника са еднакви, ако всички техни елементи, страни или ъгли са съответно равни. Например, имаме два триъгълника. Триъгълник АБЦ и триъгълник ДФЕ. С еднакъв брой чертички сме означили еднаквите страни. От тук се вижда, че страната АБ е равна на страната ДФ, защото са означени с една чертичка. Страната BC е равна на страната EF, защото са означени с две чертички. И последно, страната AC е равна на страната DE, защото в случая са означени с три чертички. Можем да видим и еднаквите ъгли. Те са означени с равен брой дъгички. Ъгъл А, който е означен с една дъгичка, е съответно равен на ъгъл Д. Б е съответно равен на ъгъл F. И ъгъл С, означен с три дъгички, равен на ъгъл Е, означен също с три дъгички. Така можем да кажем, че триъгълник АБЦ е еднакъв на триъгълник ДФЕ. А сега нека да решим една задача. Известно ни е, че триъгълник АБЦ е еднакъв на триъгълник ДЕФ. Известно ни е също така, че АБ е 7 см, БЦ е 8 см, а ДФ е 3 см. Известно е, че ъгъл А е 45 градуса, ъгъл Е е 30 градуса и в задачата се пита да се намерят всички страни и всички ъгли на двата триъгълника. Виждаме, че АБ е равно на ДЕ. Значи ДЕ също ще е 7 см. Известно ни е, че БЦ е равно на ЕФ. Следователно ЕФ също ще е 8 см. И последно, известно е, че АЦ е равно на ДФ и е равно на 3 см. Така, намерихме вече страните, а сега да намерим и ъглите. Ъгъл А е равен, виждаме го от еднаквостта, на ъгъл Д. Следователно е равен на 45 градуса, както ъгъл А. Ето тук 45 градуса. Ъгъл Б е равен на ъгъл Е и е равен на 30 градуса. Допълваме в чертежа 30 градуса. И остана, че ъгъл С, който е равен на ъгъл F, ще са равни на 180 минус ъгъл А плюс ъгъл Б, т.е. 45 градуса плюс 30 градуса, равен на 105 градуса. А сега нека да видим какво гласи първи признак за еднаквост. Ако две страни от един триъгълник са съответно равни на две страни от друг триъгълник и ъглите между тях са равни, то триъгълниците са еднакви.
Както виждате, става дума за равенство на три елемента. Две страни и един ъгъл. Нека да видим как би изглеждало това на чертеж. Дадени са два триъгълника, триъгълник АБЦ и триъгълник ДЕФ. Забелязваме, че АБ равно на ДЕ е втори елемент. АЦ съответно равно на ДЕФ и трети елемент ъгъл А съответно равен на ъгъл Д. Тогава следва, че триъгълник АБЦ е еднакъв на триъгълник ДЕФ. От еднаквостта следва, че всички останали елементи, страни и ъгли също са равни. Нека да разгледаме следната задача. Известно е, че отсечката АЦ пресича отсечката ДБ в точка М. Това може да го видите записано по този начин. Също така е известно, че АМ е равно на ДМ и отсечката МЦ е равно на отсечката МБ. Трябва да докажем, че триъгълник АМБ е еднакъв на триъгълник ДМЦ. А ето го и самото доказателство. Нужни са ни три елемента, за да можем да докажем, че двата триъгълника са еднакви. Това от елементите се виждат още от условието. Известно е, че АМ е равно на ДМ и МЦ е равно на МБ. Спокойно можем да ги препишем. Първо, АМ е равно на ДМ. Второ, преписваме от условието. Отдадено, че МЦ е равно на МБ. И ни е необходимо само да докажем, че ъгъла, който лежи между равните отсечки, също е равен на ъгъла от другия триъгълник. Ъгъл АМБ е съответно равен на ъгъл ДМЦ като връхни ъгли. За АМ, че е равно на ДМ и МЦ, че е равно на МБ, знаем по условие. Ако искаме, можем и това да запишем. Имаме вече три елемента. Две равни страни, съответно в двата триъгълника и ъглите заключени между тях. Следователно, триъгълник АМБ е еднакъв на триъгълник ДМЦ по първи признак. И с това сме готови с задачата.